Здравейте, банда! Това е Comedy Club подкаст, където днес са Кристиан Танев и Басето, Басенцето. Добре, пичове, на здраве, добре дошли. Това са ми, между другото, първите гости ever, които ми идват на гости и нямам с кого ги почерпя, защото те донесаха абсолютно всичките бири. Що така е, пичове, Баси? Ми не може да си избера бира, просто взех по една всички в магазина. Да, ма гостоприемството, нали, гласи, че трябва да бъде. Дай само по-близо до микрофона, молече се, като откаш. Така, са, пичове, първо направо да заговорим, питаме дали искам да правим реакция на това, на Павел и Цака. Да. Са, ти си ебаси, хейтера е така на всичко, което... Не, вярно, аз съм най-милички човек като си. Обажда ми се. Нали бе? Да. Като се разбрахме да правим такова, като се разбрахме да правим клип и Боми ми звъни на приятелката ми и каза, чакай, Кристиан е на хейтил супер много Венома. Да. Нали? И си му правил реакшън на видеото. Викам, какво го е на хейчо? Ми правя реакшън. Викам, човек, това е даже услуга по-скоро, отколкото... Аз му казах, че ще му бутна гледния кацел. Той каза, оу, шит, добре! Ми, да, дай близо, моля че. До края на реакцията не знаех, че всъщност... Супер. Те са приятели, смисъл. Ага. Е, баш приятели, сега да не смисъл. Аз те гледах в една негова песен, между другото, че се беше появил за два кадъра. Тогава му бях обещал и бях толкова леща. На смисъл, не може да си отворя очите, обаче казах, обещал съм му. И просто бях е така към мърдата, ама с някаква маска. Ви имате някакъв е такъв love-hate relationship с него, съм забелязал. Обичат се, не знам обаче къде се хранят във вида. Не знам къде си видял лавка цял. Е, да, знам, човек. Е, бам се. Бобката е пич и контента му е готин, обаче 1% от публиката му, човек, са точно те хора, дето четат, само ти кажа, че четат. Нали ги знаеш? Да се хвали, че са чели. Мисля, има се много по-хитри, много по-умни от другите. Аз гледам само качествен контент, обаче явно трябва да им сложа някакъв дисклеймер в началото. Това е шега. Аз му бутам гледания. Знам, че си много по-умни, ще го защита, обаче това е шега, шегувам се. Не, на това не сложих, явно за това не се разбрали. Не. Така е. Но и ако аз не обичам хора, които не казват се шегата и накрая ти казват, брат, ма аз това беше шегичка. Казах му предварително, не е също. Не му... Ако не е шега. Ако не мине, ще пусна тук, като цяло е готово. Ми дай готово. И това се случва. Е, добре, и за всичките реакции, които сте правили. Аз съм ви гледал доста реакции така на вас двамата. Между другото ми е много трудно да си намеря български ютубър, който да следвам. И вие сте ме... Ти си ме един от те. И затова ми е много трудно да колабвам, защото не мога със всеки да си намеря приказка. Разбираш? В смисъл, ако мисля, че каналът ти е супер шит, и дойдеш е тук, ще ме много тъпо. В момента ми го каза много рязко. Не бе, глупости. Ами, много се забавихме, бе. Ние се разбирахме. Колко време, между другото? До, минимум месец бе, между другото. Минимум месец. Не. Това е откакто се разбрахме сега. О, за а иначе ли? От поне една месеци? Година. Мисля, че една година ще стане скоро, откакто такахме. Някъде 15 кила. Запознахме се покрай Дани Грозич, нали така? Да. Аз мисля, че ти бях писал още преди това. Това беше септември, идва той. Искам само се извиня да хами увъртите на момента. Ще го усетиш. Нали сме мъже, бе? Нали сме мъже? Са? Аз много се дразня, когато имаме мъже и в бекстейдж, примерно, или са блеканата и някой от мъжете каже, тук много мириш на по-трябва да провътрим. Човек, ти си мъж, бе, в крайна сметка. Трябва потъда, че е нормална. Това, че мъж, трябва да ми харесва, че мириш и на мъже по-трябва. Не, да. Мисля, не знам каква ориентация е мъжа. Добре, Васе, моля, че се кажи. Кой влиза в стая и казва, мириш и на мъже. Много мъжко, да. Е, всеки мъжкар, бе, човек. Не си ли бил едно време в Даско? Не си ли казал? Брат, виж как ми миришат маратонките, моля ти се. По Даскал си бил те, че нека да съм го правил това. Ти не си ли го правил, бе, се? Като се кефиш да си мириш праднята от Коледа, брат. Не се кефа, повръщам тогава, защото съм ял боб на фурна и не мога да дишам. Какъв човек си ти, не си истински. Ти обаче бондна с това, нали? Не си ял от боба на фурна на майка ми, човек. Смисъл след факт не можеш да спиш два дни минимум. Бъдиш и се будиш. Абе, аз не знаех. Преди най-любимото ми беше да ям активия, човек. Активия от дъно, бе, такова мляко. Кисело мляко. Аз си помислих за дезодорант, брато, и викам, че си ял. Не, бе. Активия ядях супер много и не знаех, че наистина се пърди и са такова от активията. А то какво ме действието на това? Ами, принципно го дават мацките, защото не може ли да се сират, и ако изяде една активия и освобождава само за маски ли? Червата.
принципно мацките така го практикували. Аз си бръскам по 2-3 активи на ден, така въобще не ми пука. И чак съвсем наскоро го разбрах това нещо, че така действам. Аз кензам веднъж седмично, между другото. А? Аз кензам веднъж седмично. Стига, бе. Теглото ми в момента... И понеадеша пълнеша от един път там. Да, наям, да. Теглото ми варира по време на седмицата над и под 100 кила, точно е така съм, на границата. Или точно по 100 кила, или точно над 100 кила, защото не сърв. Аз се отслабвам точно в момента. Значи в момента ме виждаш най-слабата ми форма, която съм бил последните 2 години. Е, да, ние сме се виждали доста и мога да мога да различа. Ай, де знам. Значи... Как ще се реши един път седмично, човек? Това е... Аз мъж друг, като, хон, питай, като хорих на лагер преди от училище, там един път седмично съм сера. Е така, на третия, четвъртия ден един път. Е, зависи е... колко малък бях, обаче аз като ходих или рвах да назима майка ми, или се напивах просто. В смисъл... Содиклон. Да, содиклон. Аз съм го правил това. Защо? Защото ни продаваха алкохол. Помна Хари, човек. Имахме един съученик Хари. Shout out на Хари, който много обичам. Ама аз ги спрял. Като правих опитите ми за стендъп, направих 4-5 опита, бяха ужасни. Четях от листчета, кой беше увъртително. Беше там и се смя. Но, не. Правих, okay. правих си плана да го викна, защото той се хили на абсолютно всичко. И да може да опрети след всяка тъпа шега, аз ще... И хората просто му се хилиха на тъпия смях, не тъпите ме базици. И аз съм е такъв, аз съм гений. Но, откъде тръгна това? А да, на лагери като ходихме. Къв вече почнахме да пием на лагери, нали, тогава не звънях на майка ми да ръва. Звънях на други хора да ръва късна пия. Но, отиваме там и нашия не беше пил алкохол през живота си. И вадим една бутилка ром. И нашия през цяло време, не, аз не искам пием, момчета, да, добре, няма да караме на сила. И по време той гледа така, нали? Гледам го, че мисли нещо там, аз Хари, искаш ли малко да пробваш? Той ми, добре, само да пробвам. И му сипахме буквално в капачката, изпи капачката на екс, пусна една сълза и каза, сега нашите ще ме усетят ли утре между другото. Не се ебаме, питай Жора, човек. А вие как лъжихте бащите, че не сте поркали, като сте поркали? Леко е трудно да ги изложи, като съм се оповръщал от серия и съм на компютъра. Така, аз само се прибирах и леко е така се поклатушвам, обаче се хващам пример за вратата. То аз сега съм уморен малко по-раничко. Да, ще се лейна. Ще се лейна, това сме изборен. Това е кукъсичко. Най-големият такова беше един път, не, събуждам се сутринта и майка ми са, Ванко, я ела тук, отивам аз, не. Абе, защо са всичките, аз съм взел всички шампуани, всичките неща от Кенефа, съм ги сложил е така в мивката. И тя ми вика само, абе, защо са всичките неща в мивката? Викам, ами, мамо, то, защото, абе, аз, защото ме пречиха. И майка не само ме гледа. Аха, ясно, добре. Окей, добре, ясно, добре. Що се ти пречили? Аз имах голям късмет, защото нашите не им пукаше особено и не ми се налагаше да ги лъжа. В смисъл, прибирах се, нямаше нужда да се обяснявам, аз съм извънен, то просто гледаха телевизия, така си бичаха. Аз отивах в моята стая и спах. Но ги лъжих 18 години, че не пуших, между другото. 18 години не бях пушил уши. Това имаш предвид. От 4 годишен ли пуша? Чакай малко, това не излезе като хората. Трябва съм клипчета с теб. До 18 годишен. До 18 години. Но не са просто, не, мама, аз не пуша. Нали. Що мириш така? Ми бяхме тук нали, в колата, пушиха напълно всички други, аз не. В едно кафе. Ти си целя в пепел. Напълно всеки човек, обаче не знам как успяха ми се връзват 18 години. Аз знаеш, що не пропуших. Не 18 години, до 18 години. Знаеш, що не пропуших. Ми нека жива. Ме много скъпо човек. Си казах, те пари по-хубаво ги дам по курвия. Е така, отколкото по цигари. Аз бях малко келещи в гимназията. Човек, едно време, по мое време, отиваш в дискотеката, отиваш в дискотеката и пиеш се само българско, разбираш. Само има наредени на пара курвите си избираш. курвите черпиш една водка Атлантик и си е баси пича, разбираш. За лев 50. Звучи ми като добър бизнес модел за този бармаш. Аз той мога да бъдем курвите в този бар. Тихо няма поти за нас, брато. Има точно такъв бизнес, между другото. Даже мои приятели са опарвали. Опарвали са в Унгария, отиват мои много добри приятели. Човек влизат в един бар, и той е такъв с курви уж. Обаче те влизат. Така е, просто си оглеждат на това мова. Идват, лепват им са някакви баси мацките. О, момчета, много сте готини, най-ви откъде сте от България. О, най-любимата ми държава, но е яко. Това беше като лъжа. Да. Не, защото като кажеш, от България ще кажа, а ти нямаш пари, добре, и си замахнал. Не. И само ка, а няма ли да ма черпиш нещо, най-така? И той, давай, най-какво искаш?
мери си какво. И те го гледат и всъщност ако не го погледнеш, защото всичките цени са нормални. Mm. Обаче точно това, което го искат курвите, струва примерно 100 евро или 200 евро. Не, някаква супер високата цена. И ти си викаш, какво толкова? Сега не иска една чаша шампанско. Да, да, okay, да, да, да. Аз съм така и, и бара после им плаща на курвите, че са набутали по чай. Това впрочем се прави и в стриптиз клубите в България, обаче нали баш 100 евро. Просто като дойдат, ако не се ходили на стриптиз за сега, да ви кажа само, като дойде стриптизорка и ви каже, ще ме черпиш едно коктейлче. Това означава, че коктейлчето струва 30 кинта и сипват буквално сок, който тя изпива и си събира парите. Танца е 20 лева, просто и плати 20 лева танцува, не и плаща да, 30 лева за сокче. Е, да, ама танца ти е 2 минути, а пък не, а сок, пък да пие сокчето, ще го пие една песен, една песен и се маха. Е, бах ти как дърпа на екс сокчето. Момче, в смисъл ти просто и гледаш цяло вече отиде така наляво, надясно сокче, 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 сокче. Това ако бяха коктейли майна, това, тя ще еш да ползи на земята. Това пловдивските курви явно гърбят клиентите. Не само в Пловдив. Ба гърбат за други прости, обаче това не е коментар. Запознах се с трима чужденци, защото си курва. Запознах се с трима чужденци. Точно след като се видяхме с Дани. Дани Гроздич, ако не го знаете, би трябвало да го знаят, нали? Еми, да, да кажем, Дани Гроздич е комик, когато гледам от много време и отидох да гледам лайв стендъп, организиран от Ванката. И след това не бях с никого, късял, никой не желаеше да види стендъп. И отидох сам в бара и мисля, че беше вторник. В бара буквално бяхме аз и трима чернокожи пичаги. Викам, вас чужденци 100%. И отивам до тях. Първоначално един нали вика, ао, сап, ам Рис. Рис, я прави клипове там. Запознахме се, ао, сап, ам Мак. Запознахме се. И третия, някакъв французи, има много съснително момче. Е така, Морис. Хило. И ми стисна ръка само. И аз, добре, това трябва да се промени това, нали, това положение. Напиги като кучета салфетно и ги закарах в стриптиз бара. И Морис, до края на вечерта, както беше толкова стеснително момче, си е така, той е учи между другото. В смисъл и става някакви прости в България, не знам, той е шибанкени. Да. Както беше така стеснително момченце, отиваме, нали, викаме, Морис, ние тръгваме в стриптиз, отиваме казино. Ето е, о, но, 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 ай сте, ай сте. Дощав си две от най-ужасните шеврати, които съм виждал в живота си, обаче ме годи. Но, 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 ай сте, ай сте, бай. Не го видях повече. Е, баси, големият чага. Не го видях повече между другото. Те са ме извъзли към провадя. Не, той ми каза, че оставил да живее в Пловдив. Не го видях повече. Той е супер голям някакъв е, човек. Е, баси, печагата. Чужденците между другото има много яко тук, човек. Mm-hmm. Защото винаги им се залепват мацките. Аз много се дразня на това между другото. Защото... Особеното на кожите между другото. Не, особеното на кожите печаги има. За съжаление, да, и всички знаем защо. Не, защото си мисли просто, не съм правил с черен. Мисъл, Рис сега той пичага ми е съсед. И сме си ей така. А той е наши... черен, така? Да. И по някое време той ми вика, братан, чак ми става гадно. Аз, що бе ми? Аз сел съм някой нещо в менюто, братан. Не съм правил черен, до сега дай си го пробвам и затова ми правя секс с тях. И аз, мета ми мрънкаш, че ти се лепят маски, само що си черен. Нещо ти имаш някакви качества, нещо си забавен, нещо си атрактивен. Просто си роден, така ми мрънкаш, че те е бъд за това. Аз нямам нито едно качество. Имаш. Ай, Васенца, да. Ти някакви фенки, така от ли ти се спърнал, лепът ли ти се? Да, пиша домашните, да. Я винаги ми е супер интересно, как се възползвате от славата, пичове. Как се възползвате от славата? Защото... Само веднъж съм се възползвал от моята слава. И беше веднъж на скандал. Бяхме на концерт, аз в София, сам не без него. Не съгласен, че един път сал. И просто казахте... Да, само по-близо, молец. Ти знаеш кой съм аз? Не, че ще го тагна в Instagram публикация, ако ми вземе много голямо виски. И след това ще чувствах отвратително. Това е мръсна лъжа, беше уникално. Въобще не звучеше като тебе това между другото. И това къп мен. У, гах с пубертета. Не звучеше като тебе. О, ми, аз се възползвам всеки ден като цял си. Когато имаш нещо в живота, се възползвай от него, докато е там като цял. Мисъл, да кажем, не съм от най-красивите като цяло, не съм блест с бясната физика и психика. Така че в живота ми няма да има един момент, в който просто си кажа, ей, фракна, вече не съм толкова красив, нали? Е, старен на гол, нали? Отива си. Не, това го няма просто. Цяло, брат. Така че се възползва, докато има самата слава. И аз примерно, за първи път, като почна, някой е така от 100 човека, двама да ме разпознат. И примерно отиваме в някакъв бар или дискотека, обаче няма места. Хора, или няма места, или нещо е такова.
и само засташе е така на стълбичките малко е така и гледаш кой сега ще разпознае, да отидеш при него да ти помогне да си намерите масичка и някаква е така. Аз свой косурика цялата това не съм го правил. Не съм го правил това искрено никога. И ще го пръснеш това, бе. А? И ще го пръснеш това. Да го пръсвам? Пръсни го. Пръсни го от тия костата ми. А? Пръсни го от тия костата. Не, защото ще изглеждам капут, където как направя си сепна. Което баш на пръци. Не, то май няма да гръмне, то не ще... Ало! Тома няма да гръмне, то май само тапичка, надявам се. Абе. Това е като говориш две седмици, като виждаш да спукам 3 секунди по-късно. Това беше... Нямам. Дай румбай, дай да обършваме тук малко. Това беше такава кулминация, ще някъде. Да, знам, беше яко човек, защото да. Грехота е да имаш някакво шампанско или бира в случая. Да не я гръмнеш, е така, да. Наградихме го прекалено много в щит на хората, просто кулминацията беше много разочарова. Абе, всичките са много яки, които си взел, бе, човек. Ти се охарчил супер новото пари. Е, на мен това ми е любимото. 50 кен струва всички. Дай ми това, какво е? Чудовар. Мене това ми е любимото. Аз пия нещо подобно, но чакайте да си изпия едно от подобно. Искам сега да видя колко си искрен. А, казвай. Пикаеш ли понякога в шишета? Дали пикая в шишета? Да, искрено. От дете не съм пикал в шише. И аз го правя само като малко. Като давай, яс, до 18-19 годишен примерно съм пикал. Давай, и аз да го правя вече. Аз така, помниш ли как изглеждаш тези шишета вътре с пикня? Е, да. Слагаш ли го в хладилника обратно обаче? Запечатвате ли го и да го сложите? Да. Защо? Е, някой от партито да се вземе от хладилника бира и да... Най-вероятно ще го изпия аз, така че не е смисъл. Е, то нарочно. Имаме да имам история, смисъл. Така, дай го пробваме това. Как се казва чудовар? Или чудовар? Проще го. Президент премиум. А какво е чудовар? Не знам, бе. Добре, назад. Оф, аз па да пия. Добре, а сега правим искрено ревю на президент премиум. Диво пиво. Диво пиво, да. На здраве. Това не е платена реклама, правим искрени мнения, нали? На здраве. Мога да правим ревю на бири. Значи, пичове, искрено ви казвам, аз не съм голям любител на бирата. А това е яко, защото няма вкус на бира. Ами е като някакво сок, че е такова приятно. Приятел, и това няма вкус на бирата, няма вкус на нищо. Пробвам. Аз от това ме гнус да пробвам. Буквално си напия вода. Има някаква война в това? Вода. Ама българско ли? Мисля, че е сръбско, не знам. Пробвай да. Между другото, като гледам тия кристали, в него ми се допи мастика. Ай да пием мастика. Това наистина е много добро. Искаш мастика? Имаме ли мастика? Да, пробвам дивото пиво. А, има ли перно? Има лузо ли? Сяло същата лузо. Да, знам, човек. Е, това е много добро наистина. Да ти ми го препоръчам. Усещаш ли разлика между узо и мастика? Да. Е, не, аз всичко ми люти много и ми горчи, човек. Не знам, при вас алкохола пиш за кеф или за да се напиеш? За да се напиеш. Вече ми е изгоряло език, като цяло не усещам вкуса. Много мраза алкохола. Ме ми е кеф, като се напия. Аз мраза алкохола, пия само за да се напия, човек. Много рядко бих казал, че пия алкохол заради вкуса и примерно никой не харесва наистина ракия, приятел. Никой не харесва истински ракия, защото напълно всеки го пива от ракията и прави така. Е, голям кеф. А защо казват, че харесват тогава? Не, точно това е привид. И аз пия ракия, обаче не я пия за вкуса по никакъв начин. Те е гадни джибри, човек. Всеки се муси, само тук, що се е насрал на публичното място и прави. Е, бати, кефа, много е ракия. Да, много ти е приятно, лечи си. Ами е, това е и супер много съм се дразнил винаги, човек. Обаче, всеки не... тук сега една ракийка да имаше направо перфект. Все пак пия ракия, но си признавам, не виждам вкуса й. Еми и аз така. Аз обичам пият дюлевът. Всичко и дюлевата. Дюлева. Дюлева, окей. Дюлевата Судника, е малко, да. В Сърбия съм пил. Взех на баща ми мед на ракия, между другото. Да. Ракия с мед взех на баща ми за рождения ден. Много си с кефи. Буде. Буде от кеф. Между другото, уникално аз съм я пил. Тя откъде беше от ракета, бара? Ще дойде пак и ще донеса мед на ракия. Добре, да, покажа си, приятел, ще пием ракия, къде се пристяй. Дюловица може да е някакво. Майка ми прави вишновка, между другото. Добре, това е яко. Е, това е яко. Е, така е. Та вишновка съм се цепил с нея като куча. Само една секунда, която лъже хората, че аз си правя, да може да съм готин при тях. Но майка ми прави на тераста, човек. И е най-бруталното нещо в историята. Смисъл, тая вишновка правим 7 литра от нея на година, максимум. И всеки помириш, дай му някаква маска да помириш, това мириш на ракия, бати гадното, след това си опива веднъж.
и ме търси цяла година за тази пищовка. Да. Най-брутално нещо, което си пива. Аз съм видел как му дават пари за тия неща. Е, да. И надявал ти уискито. Бясен. Но... Как дядо ти прави уиски, бе, човек? Той е ирландец. Беше ирландец. Я, кажи повече за дядо си. Какво? Какво? Идея. Наистина е ирландец. Бе, беше, сега е мъртъв. Как се е казвал? Мой тюля е малко по-да. Как се казвал? Да, бе, майната, ще го правя. А, що, бе? За дядо ти ли? Да, бе. Аре да минем на малко по-весели там, като сега не за мъртвия ти дядо. Да, знам, аз хубаво за него. Здравейте, комеди подкаст с Кристиан Чарли Танев. Дядо ми почина. Но кога ми минем спърт. Пичовете ще си кажат, това е супер забавно, човек. Дядо му почина, да. Бях виждал Чарли Танев. Няма да е много забавно. Ало, пичове, какво се случи? Абстрахирам се от това, ще го рази. Това ме дразни много в България, между другото, че не разбират кога е шега и за какво по-точно се шегуваш. Мисъл, в момента ще кажат, как може се подиграеш така на мъртвия си дядо? Не, момче, аз се подигравам с ситуацията. В смисъл, това е ситуационна комедия. Поставяш нещо в ситуация и се подиграваш с самата ситуация. А, при нас това го имате явно вие като проблем, защото имате мега многото фенове. Нашите фенове са доста по-много малко. Обаче са някакви баси положително мислещите такива и всичко подкрепят, е... което правим човек. Помни го като беше така, това е като имаш cult following, когато са много по-малко. Когато гледат малко хора, обаче са средоточени, те гледат и те следят адски много те да, следят. Да, тогава винаги са отдадени, винаги дава позитивен фидбек, което понякога е гадно. Гадно е, защото трябва да получиш някакъв критика. Знаеш, че не се развиваш да. По някакъв начин. Трябва да получиш някаква критика. Примерно всяка ми казват, е, стига с тая реакция, аз казвам не. Между другото имаме един фен, който най-големият ми фен, който знам в момента, то човек ни хейти от две години да речем. И всеки ден обаче си слага по... Т.е. гледал е всяко видео. Да, и си коментира някакви посташи. Напсувате е така и ти си, о не, още едно гледане, още един коментар. Винаги съм се чудил на тия хора. Някакъв не е примерно. Не, човек смисъл просто към... А той влиза. Озванка вече 200 видеа, не се научи да говориш като нормален човек. Мраза го, това мека не мога да слушам. Ама си гледал 200 видеа, нали ще те е подкаса. Не, аз са кефаски много. Защото те си мислят, нали, реално, сега ще му сипа, сега ще му сипа, не, ето, еми, Давай, още малко. Много, между другото, много ме боли. Ако някой ме хейти, адски много ми влияе да знаете. Моля ви, продължавайте. Нали, аз си трудно коментарите. Ние просто седим и ги четем от тях и се смеем. Абе, вие двамата сте от Даскал заедно, предполагам. Да, така е. Мисля, заедно сме вече 8 години някъде. 8 само ли бе? От 9. Гимназията? 9. На колко години сме? 23. Кога отихме? 9, да. 2 години. Къде сте учили в Пловдив? Френската гимназия нито един от нас не е завършил. Не е завършил. Да. Гимназията, да. Френската. Как бе, човек? Той отиде в училище, забавно развиващи се, аз напусах гимназия. Сериозно ли сте? Да. 10-ти клас отиде в училище, в което учат буквално бавно развиващи се. Супер на убийство имаш в това училище. Облеклото ли? Как си казваш училището? Училище за космонавти, брат Миладинови. Историите по коридорите бяха само как някакви лелки ни разправят, ми дай тук удушиха едно момиче. Човек не се стиска. Едната The next night, no more fucking was dead. Едната лежала така върху трупа на убитите 3 дена. След някакви такива неща е това. Не го ли чиста това училище 3 дена лежала там върху труп? А, миризма на война, ми това е напълно нормално, майна. Тук цъка на мърша всеки ден. Добре, ебо. Скоро излезнаха от затвора тия две момичета и казах, че са доста здрави. Яки ли са? Буквално, да. Запознаем. Ти представиш, как сега запознаеш някаква бавнярка от училище за бавняр и тя му убива. И ти ми взимаш канал. Представям се, да. И сега му запознава нарочно само да му отрепат. Това с туиста ще това, човек. Трябва да направите такова видео, как се случва това цялото човек. Всичко започна, когато Васен се отиде в училище забавно развиеща се. Не, да, документалният филм след това. Дават кадъра как те убиват. Е, кой го снима как му убиват? Чакай. Ето как го убиват. Не, убиват и така остава всичко. Но ето да върнем сега 5 години по-назад. Васенцето, че върш да казвам. Супер свещ, ти върш. Интервю на майка ми, всичко започна, като Васенцето отиде в училище забавно развиващи. Просто обичам да го повтарям, че беше в училище забавно развиващи, ако не разбрах. Не беше училище забавно развиващи, беше се смесил. Бил си там с някакви бавняри, които се убивали, брато. Забавно развиващи се беше. Човек, кой бавно развиващ се убива, бе, човек. Уел, тези двете явно. Не трябва ли ти, ако си по-бързо развиваш се, да избягаш от бавно? Това не знаеш, че тичаш по-бързо.
Просто някакъв печага. Обаче такъв беше на границата на нечовечеството, толкова бавен. И така ми снош. И му тече слюнката. Представяш се да ти се подиграва, че те е убил бавно развърш. Представяш се да направим подкаст и се подиграваме с бавно развърщите. Съналата пишка малко. Аз едно време се подиграх на плешивите, между другото. Еми това, някак да стана малко по-бавно развърщите. А, и аз да видя косата как е твоето. Има и още. Човек, ти си перфектен, няма шанс. Е, тук е тайната. Е, тук е малко. Няма шанс. Дай да те видя те. Няма шанс. Айде, бе! Оу, гад, дай му! Дай само да те видя, е тук, бе. Оу, тръгнал е, моята партия, да? На колко сега да съм? 23. 23 точно? Не. Аз на 23 малко по-напред, но аз стари бяха, ама. Да, виж си бъдещето, е това точа. Между другото, не е толкова зле, защото винаги можеш да си пуснеш е тук по-дългичко. И си го залежиш. И никой няма разбере. Не! Е, малко, яка прическа, майка му шейка. Каква ти е тази, ти толкова гъсто? И плюс това на вас никой не ви прави такова, за прическата никой не ви казва хубави думи. Ако си залежиш, е така, всеки човек, който те види на улицата, ще каже, брат, много яка прическа. Усети ли как ми се па супер на тук, шо за прическите? Плюс това на вас никой не ви каже, съм яки косите, защото не ви лъжат, нали? Защото един е полупрешив. Аз все още си мисля за това как се подиграваме, че някой го убил бавно развиващи. Махта палка, брата, убил го някой бавняр. А сега представяш някой бавняр да гледа подкаста и да се ядоса, иска да ни убие. От, и някой беше ми клас. Скъв при тебе. Представи си, някой съсед го чуе, това е бавняр. И сега навидено на отрепи. Ами та бабичката, която току-що ти направи забележка. Трябва да си да не видя. Представяш си, тя да те убие, човек. Тя какво каза след това, между? Какво правите в хода ми? Не, тя каза, какво правите в хода ми, аз покажа. Вещи откраднахме спокойно. Тя нещо след това каза. Да. Това ли? Да. Окей. Що ми каза? Каза, вие сте за затвора нещастници. Има право, между. Виждали сте такива зли бабички, които псуват? Да. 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 Постоянно ги дразихме с малки. Затова ми беше хобито, човек. Ма не такива прилежни бабички. Не бе изтрещели. Не, да не буквално вещи си, които чуват. Ечки, мръзни келеши. Всички паднали бушони. Сериозно ли? Бабата на една от моите бивши увъртителната мастия, не Дара, преди края някой между. Дара е слънчи се ангел, че обичам си още. Любов за Дара. Не, аз какво? Ти си хорил с Дара, нали така? Не. Тя е голд джигърка, Дара е голд джигърка. Да. Сега то пича, дето направи тази песен, тя е сега с него, нали? Тръгна с него преди това, така че освен. Тя е завърши историята, че не ми се говори за Дара. Дара е пич от тама. И колко ще е пич, гледате новата му песен на третия Ямо с Межилто. Голд джигърка. Да, просто тройка. Тройка се просто, да. Чуй сега, на бившата ми, бабай. Беше от тези вещици точно, човека. Ма вещица. Споменах ли вещица? Да, Дора Крувът. И, да. Дора общата вика също така. Значи, живяхме заедно с нея и баба й, и понякога брат й, който виждах веднъж на годината. Нали. И живяхме заедно и буквално аз си давах абсолютно всички кинти, които ме изкарвах и ги давам на тая моята. Питам баба нещо, трябва ли помогна, купувам там храна, така напълно всичко, обаче тая просто беше така, едното око беше сляпа и гледаше ей тъй. Говориш ей тъй! И като ставаме само съм, значи пред Дора и пред тяхните, що си говори, те бяха в Португалия и си говорихме с тях, нали, през видеомесеж, така нататък, видеочат, видеомесеж, тапанарци. И пред тях беше ангелчи, ма ангелчи. И си тръгват, оставяме само вама, така те е така смихната и защитаме така. Кърлиеш мръсен. Колко там раза ни знаеш. Да си умреш, Таня, си умреш. Аз съм най- what the fuck, стая тук в момента, човек. Защото това нещо на 85 години, 1,20 м, не мога да забиеш нищо. Марко баш ще ти говори да си умреш, Таня, буквално ти казва. Еба си гаваната, човек. Увратителна вещица. Еба си гаваната, човек. Аз ще ги обичам. Едното е, което така вече е бяло, тя не видиш от това около. И хърби си бяваш точно на вещи, е така, кърлиеш мръсен. Човек няма мога спаси на тази вечер. Well, не спахме много. Аз най-гадната бабичка, която съм виждал, долу в блока ми имаше некролози, човек.
И някой скъсал на сина и на кролога. И бабичката само вижда. Е, фаган. Да, това е ужасно. Мамицата ви мръсна, който го е скъсал всичките си деца е тук да ги налепи. Е, това е оправдано. Човек, това е оправдано. Човек, супер брутално беше. Ако ми скъсаш да кролога на сина, няма ти го кажа, ще го сбъдна това, ще убия с твоите. Смисъл, това е оправдано напълно. Е, да знам. Еба си на престъплението, еба си наказанието, разбираш. Е, той кълне, скъсал на хартика и да ти измрат всичките деца. Между другото, имаше една пичка в моето даско, която кълнеше и нещата й се сбъдваха, човек. Кое е даско? Наш даско или твой даско преди това? Моя даско. Моя даско. Защото бая хора са ми доса в нашото даско. Злото даско, човек. Не знам, ти току-що ми направи някакъв ебаси фантастичния свят за твоето даско. Разбираш, аз си представям някакво. Като Хогвартс, ама зло. Да, да. Като Хогвартс, обаче с бавно развеща такова. Лакадим левиоса. Ама вече това е зло. Вече това е зло. Зле Хогвартс си представя. Където вместо си играят на Кодич, си играят на кой ще обже другия път. Да напиша в Google. Сол, брате ми, един въпрос, кое е първото нещо, което ще излезе? Айде, добре, Ще е нещо ужасно. Да. Окей, пиши, Сол, брате ми, един виж кой ще е първото нещо, което ще изкочи. Гледали сте на Рик енд Морти, тази серията, където отидаха в планетата, деце, и тази вече Пърч може... Да, Пърч. Да. Е, така си представям неговото даскал, човек. Да. Като Пърч планетата си представям даскал. Това е за само между другото, въобще не беше принудено. Ай, че трябва да пием много бири още. Във френската беше малко по-скучничко, обаче аз поне бях голям задник. Поне това го имаше за мен смисъл. I got that shit going for me. Бях въртително дете. И сега млад възрастен пак съм въртителен, но това е друг въпрос. Тогава, аз башка му 13 годишен като цяло. И тогава си изкарвах доста пари за тинейджерче. И примерно него го целих с левчета. Бобчев, не мен. И бихте с Бобчев, хвърлих им... левчета, железни левчета на земята и те се бутаха и биха за тях. Буквално плащах някакъв печага да стане в час и да каже: госпожо, извинете, моли се и сира, ма по възможно най-селски начин. И сега мисля за тези неща, че са ми били забавни. Злия богаташ. И все още са ми забавни. Бил си злия богаташ, човек. Е, ваш богаташ, не, просто си бачка, не изкарвах кинци. Е, да, ама сравнено с всички други деца, че си бил е баси богаташ в такъв случай. Да, хъсуп. А ние бяхме супер хъсуп покрай него. Хъсуп. Давам ги кинтия, правите поти и бахте хъсуп. Беше се навил да му правя скинарска целувка между другото. Не знаеш кое е това? Не. Скинарска целувка е, ако си гледал American History X, да, когато си сложат зъбите на... Пак, знам какво е. На тротуара и не стъпиш. И аз как ще правиш скинарска целувка за 200 лева? Той ще го направя, И сега ще го направя. И сега би го направил. За 200 лева? Не, за повече. Колко? Колко имаше? Колко? Кажи ми цифра. 10 бона. За 10 бона ще го направиш ли, вече? Мияй прави. Не можеш си ги оправиш за 10 бона, човек. Той не може да се съживи за 10 бона. Аз сега не може си ги оправя за 10 бона. Не може да се съживи за 10 бона. Ама ще образи 10 бона в ръка, нали? След подкаста ще е добра идея да не си държа вече преди това, защото сте го видяли 10 бона. Да. Само да знаете, ако ме видите салвата, няма да има пари. Не съм толкова стъп. Или съм просто... Не се знае, не се знае. Все пак са били в един клас, бон. Не, и в училище с бално развиваще се. Такво изкочи за Сол, брате ми, Одинови? Брат, имаше за нещо, а застрелян човек с куршум в главата на 24 часа. Това ли е първото нещо, бе, човек? Не първото. Какво, на 24 часа ли? Да, обаче. Не. С куршум в главата на 24 часа. Е, са новородено ли са застреляли, братан, разбра? Брат, не излизат. Fucking shit. Извинявай, беше нами просто моя грешка. Добре. Оф. И аз обичам, приятел. Ето още един път. Love, hate, relationship, пич. Него ли? Не, него само обича. Се го обича. Да. Мразим се, като се виждаме прекалено често. Ужасно. Okay. Ако прекараме повече от 2-3 дни последователно и заедно, get the fuck away from me. Но... Аз премесих да живея София. Да. Ма като не се вижда, примерно няколко седмици, поняга месеци нещо ми става така мъжичко за въсенцето. След това го виждам и минава на секундата. Снимаме, напиваме се и после пак не се виждаме един месец. Това ни е перфектният relationship, между другото. Е, добра, е супер, е така. Не ли? Ами, да знам, много при мен е, защото аз нали съм по-дърт от вас. Аз съм доста по-дърт. Лечи ли ми, пичва? Кой смята, че ми лечи е така? Аз май съм по-добър. Абе, ти колко ми даваш, между другото? Години. 43. Какво? 43. Не, 38. Аз по-малко. По-малко? Аз си дам... По-малко? Колко каза? Колко каза?
Колко си? 38 ми каза той. Ти колко? Аз ти казвам 28. Точно по средата, 34 съм, човек. Как 38, аз имам за мега... Брат, няма аз как. Мислих, че ако отида в Даско, им ка... Пичува, аз съм 12-ти клас, аз в момента... Е, класна, брат! Нашия клас е... Но, брат... Казваш, как ще ми се обиждаш, те изкарах 4 години по-дърт такъв. Ами супер по-дърт. Между 38 мен... и 34, ама за мен 34 е твърде дърто за мен. Няма е да ти човек. Падне още повече косата, се. Брат, ако той пусне брада, ще е същия като баща ми. Да, поне няма ти побърне косата, смисъл, това е да. Много добро. Баща ми така, той просто смени. Двете дължини просто ги смени. Аз, впрочем, имам ръста и коса, хитърски мустак. Нали, той има тук, има да. Просто е паднал е така на долната устна. Само това е нещо друго. А ти не можеш да спуснеш брада. Никва. Никва. По-добре да се чувстваш за себе си. Някъде трябва да се избиват тези комплекси, човек. Някъде трябва да се избиват комплексите. Факт. Да, знам. Аз ще ги избивам, просто се приграм на себе си. Аз. А ако съм пък и плешив и без брада, това вече е пълен шанс. Това обръщам. Това е само ти прилича на хуй, брат. Сега ли му каза ли хипотетично? Хипотетично. А, окей, защото му каза ти прилича на хуй, брат. Аз, впрочем, ако плешивея, тогава вече си преседен на овец. Защото не може ли да съм и без брада и да съм плешив, това е адски гол за човек. Просто знаеш да плешивеш. Да, представям си го много видно. Неш трябва да си пресъдя, брат, ма няма да е коса, по-хубо брада да си пресъдя. Басата по тези стъпи. Предлага ли си между другото? Това ще е супер тъпо. Предложи ми клиника в Турция, на която няма пара реклама сега. Виждал съм и на мен са ми предлагали между другото. За коса ли? Да. Мен ми предложиха 20 000 лева и да ми пресъда брада на видео. Казах не. Да ти дадат 20 000 лева. Дава ми 20 000 лева. И ми присажда брада на видео, аз просто показвам резултатите. Откъде ще я присъдят? От на някакъв не, взима се отзад на глава. Е, те не са ли различни видове косми? Еми, кадравишки. Дай са ли един косми на газа си на брадата? Аз нямам косми на газа. Имаш косми на газа. Да, това е така. Но! Дай един косми на газа си. Скъси просто един косми на газа си. Ия. Ама не от... За пръв път на Comedy Podcast. Не от ивицата газа. Не от цепката, да. Отстрани на газа. Иновативни неща, дами господа. Брат, виж го. Той е супер алек, брат. Къде е, брат? Виждам просто война по пръста ти. Смисъл, къде е косма? Война по пръста ти. Това е поста. Това е поста. Имаш поста по газария. Не, под ногтите. Се тая. Това много би разговора. Да, да, да. Извед просто сегне Едгар.